99% от собствениците на онлайн магазини, които не могат да скалират до 10 000 евро на месец, имат един и същ проблем. Не е продуктът, не е сайтът и не е таргетингът. Рекламите им просто са ужасни. И да, и аз разговарям с близо 10 човека на дневна база, които са в точно тази ситуация. Направили са сайтът, поръчали се стоката и си мислят, че сложната част вече е минала, но истината е, че най-сложното те първо ги предстои. Защото маркетингът е единственото водеща звено на този бизнес. Ако ти не си добър в него, не можеш да правиш добра реклама и добра фония, ти си обречен на това просто да изгориш с парите, които си вкарал в стока. Но добрите новини са, че в това видео всъщност ще ти обясня как да правиш точно такива видеа, които да ти правят продажби. Така че запредни ръкави, защото в това видео ще ти покажа как да пишеш сценарии, които продават и как да създаваш самите видеа. Първо обаче искам да се разберем защо си тук. Пускаш реклама, харчиш 30-40 евро на ден, има кликове, има добавяне в количката, но просто продажбите не съществуват. И какво правиш? Примерно ти бипаш кампанията, сменяш аудиторията, вдигаш бюджета, сваляш бюджета, дублираш адсетове и нищо не се променя. Защото проблемът не е в настройките. Мета вече таргетира по-добре от самия теб. Алгоритъмът сам намира купувачите. Единственото нещо, което той не може да направи вместо теб, е самото видео. Видеото е таргетингът. То определя кой спира да скролва. Видеото е офертата. То определя дали човекът ти вярва. Естествено и сайта играе роля, но тук ще говорим само единствено за рекламите. Магазините, които правят между 20 и 50 хиляди евро на месец, не са по-добри в познанието си от теб в Ads Manager. Те просто правят по-добри реклами. Толкова е просто. И повече на брой. Сега ще ти покажа как изглежда едно такова видео, част по част. Ако все още си мислиш, че хъркането е нормално, че просто спиш дълбоко, истината е обратната. Хъркането е звукът на тяло, което се бори за въздух, докато изтощава сърцето всяка една секунда. Буквално съвкупност от такъв тип анимационни кадри е толкова просто. Просто трябва да се генерират изключително много кадри, да се направи динамично самото видео. Та нека се забавяме за самия процес, за да ти разбия всъщност с кои AI тулове се прави това нещо, като ще генерирам пред теб една сцена, за да ти покажа всъщност колко е лесен целият процес. Така, първото нещо, което трябва да направиш е да влезеш в код, да изтеглиш скила отдолу и ако не знаеш как се използва код, вероятно трябва на края на видеото си запазиш част за разговор с мен или с някой от екипа ми, където всъщност ще ти научим как да използваш тези инструменти по правилния начин. И като знаете как се използва код, трябва да изтеглите файла отдолу под това видео, да му дадете самото умение, което аз съм създал за вас и трябва да му пуснете скрипта, като от скрипта ще ви генерира сцени. Ето в случая аз ще му напиша едно изречение, точно за конкретния случай, в който ние избрахме малко по-рано, именно Ишиаса, дай ми хук за Ишиас, като ми дай и промпт за сцена за нано банана и за Klink 3.0. Пише му дай ми хук за Ишиас, като ми дай промпт за сцена за нано банана и Klink 3.0. Като виж, това е много прост промпт. Цялата идея, че аз това умение съм направил, то знае реално как да се ръководи чрез това умение. Ето го хука. Болка, която тръгва от кръста и те стрелка надолу по крака. Това не е просто схванат гръб. Нервът ти е притиснат. Взимаме промпта за нано банана, отиваме без значение къде ще го ползваме. В случая аз използвам kie.ai, като ще оставя линк за него също. В момента би трябвало да излезе някъде под това видео. Отиваме в Nano Banana Pro, даваме му промпта, избираме Aspect Ratio 9 към 16, тъй като това е което ни трябва и натискаме генериране. Така, ето генериране и самата сцена, изтегляме самата сцена и отиваме отново в Kie, като в този случай ще търсиме Klink 3.0. Влизаме в Klink 3.0, като махаме Start и End Frame, натискаме хикса и му даваме реално нашето видео. След което отиваме, махаме саунда, тъй като саунд ефект не ни трябва и се връщаме обратно в код и взимаме промпта, който ни е дал за Klink. Като избираме си дължина на самата сцена и натискаме генериране. Та буквално това е сцената, която генерирахме. Истината е, че тя изглежда като анимация и вероятно хората биха предположили, че е направен с AI, но няма значение, тъй като те гледат по цял ден реклами, които се пробват да изглеждат прекалено реални, но истината е, че се вижда доста пряко и бие научи, че са направени с AI и точно заради това този формат конвертира, тъй като се е обърнал тотално реципрочно. А именно това, което е станало, хората вече харесва съдържание, което е анимационно, което се знае, че е направено с AI, но пък е направено по добър и лесен начин за смилане. След като вече генерираме самата сцена, отиваме в CapCut и си подреждаме самите кадри, като обработваме самото видео. Като както виждаш, това тук са съвкупност от много такива кадри, както ти показах малко по-рано самото видео и цялата му идея е да го направиш ангажиращо, като генерираш много пъти такива кадри. Ако това видео ти е било полезно, харесва ти е този формат, вероятно трябва да погледнеш и нашето School общество, където всъщност обясняваме на хора като теб как да правят толкова много различни вариации креативи и то само за $99 на месец. Може да го намериш от първия линк под описанието на това видео, а аз те чакам от другата страна.